Промоцията на Випуск 2020 на Шуменския университет епископ Константин Преславски се отлага, съобщават от Висшето училище. Причина за това е осложнената епидемиологична обстановка в цялата страна и изискванията за дистанция и дезинфекция. Вместо на 7 декември, тържеството ще се проведе на патронния празник на Шуменския университет 21 май 2021 година. Дипломите за завършено висше образование се получават в корпус 1 на висшето училище.